те са между нас. Те живеят между нас. Обощарят Чичо Спас, Тошко и едно магаре. Нека тръгнем с тях на път. Чудни срещи предстоят. Смешни срещи предстоят. Нека тръгнем с тях на път. Бам, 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 барам, бабам. Бам, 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 барам. Бам, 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 барам. Бам, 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 барам, барам. Бам, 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 барам, барам. Бам, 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 барам. Бам, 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 барам. Бам, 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 барам, барам. Бам, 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 барам. Bam, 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 bam. Само шивач няма. Трябва да има. Не може хората сами да си шият дрехи. Конците са изгнили. Толкова години не е обличано. Добър ден. Добър ден. Мили човече, заповядайте. Само за секунда тук. Малко главата настрани. Така. Настрани главата, де. Графе, това се качва барем още 20 кила върху мене. Гълъбче, отпред може да ти се вижда, но отзад е като фрак. Извил съм ти една линия, като на оса. Ето. Човека нека каже. Непознат човек, с интелигентна физиономия, както виждам. Да. Харесва ми. Много ми харесва. Нали ти казвам, бе, гълъбче, нали ти казвам, графът не лъже. И защо да лъже? Който те види отзад... Отзад. Ами отпред? Попарата, гълъбче, попарата. По-малко попара. Чакай, я виж мен. Класика. На 17 в 5:30 да си тук с парите. Хайде, много здраве вкъщи. Целувам ръката на мадам. А да чиста как да ги щипнеш по буската от мен. Хайде. Чакай, седи. Моншер, съм на вашите услуги. Ами, това сако, другарио. Графе. Тук всички така ми викат. Графе. Ръкава му се разпрата. Дай. Око да види, ръка да пипне. Това е тола стикотина. Каква линия? Какъв тигел? Поставайте, драги, но кога е шито това шедьовърче? Преди 35 години. Как? А къде? В София. В София? Да. Извинете, при кого? Ами, имаше един моден шивач. Фигаро! Фигаро. Фигаро! Да, Фигаро.
Не шивач, не крояч. Художник. Скулптор. Моншер. 43-та година, казваш. Да. Та на това сако моите пръсти са му дали душа. Ама ти, слушай ти. Аз през тези години при Фигаро освояваше изкуството едно младо момче с пламенно сърце и едва наболи мустачки. Представете ли си? Кръстю. Кръстю. Ти ли си Кръстю? Край. Пускаме кепенците. Тази среща трябва да се полее. Ама ние бързаме да... Не, принце. Сега вече вие сте гости на моя милост. Ръкава. Ваша милост, да не принизяваме изкуството в занаят, моля. Хайде. Хайде. О. Игнате. Пасе! Колко години не сме се виждали? Наближават 30. Мале. А ти как попадна тук? Пътуваме с това момче за морето. Ами ти? Аз завърших история. Знам. Нали през 2 месеца ти слагах кръпки на обувките? А сега? Сега съм тук директор на историческия музей. Сакото ми нещо се разпрата. Графа ли? Като те позакърпи, вземи момчето и мелате на гости. Ще се почерпим, ще си побъбрим. Непременно. Директор, бре! Ще ни позволите ли, графе, да ви повозим с нашия Мерцедес до вкъщи? Avec plaisir. Айде, Мерцедес, давай. Айде, Тошко. Ди, Мерцедес, ди. Айде. Ди, айде. Накъде сега? Насам? Направо и след това влязат. Айде, Мерцедес. Помагай на ближния си. Фабрика за пари си направила ангелчето. 5 лева за 2 лепенки. Ама и ти дай му ги, дай му ги, принцеса. Ама, Мирчо, как можеш да се пазариш като циганин за 2 лева? Тук 2 лева, там 2 лева, Мирчо, да не ги копае тия пари. Как не оправиха тия дупки? Душата ми се вмириса на бензин в този москвич. Кажи на графа да разпори някой от възглавниците, дето ги е напълнил с 20 тачки. Може и Мерцедес да си купим тогава, Графа. За апартамента дай, графе, пари. За пералнята, за телевизора, за килимите. Той да не е банка. Нали ти е баща? Всеки месец 10 костюмчета, 20 панталона. Я му удари и калема да види. Да си станал шивач. Погледни я. Живота ми спаси в Унгария. На фронта. Без 16 годишна. Като сърничка. А в мен сърце пламенно. Хайде, тръгвай сърнички с мен в България. Отначало се дърпаше, но като извадих цигулката, чардаш от Монки. Нали, Жижа? Хайде, на здраве. На здраве. Я ви донеси цигулката, панахида без музика не може. И защо, бе, Джанам, се е хванал за ореха този твой зет? Да си правил гарнитура. Душичката ми изгори на мене той. Той орех е известен орех. Абадживия му викат. Посадил го е на моя прадядо баща му. Дядо Станой Абаджията.
И той ли е бил шивач? Всички сме такива. 5 поколения. Неговия син го обесили ония клон. Защо? Хайдутин бил. Абаджи страхил. Изсъхнал ореха от мъка. Жена му била трудна. И като добила момченце, вързали люлката на тоя клон. И орехът се разлистил от радост и цъфнал. Та до сега никъде няма такова чудо. Че той е цял роман, бе, графе. Библия. Библия. А той келеш, мълчер, иска да го отреше. Корена ми. Тук е стоял под него дякона Левски, взел от изстрахил Хайдутина. А онова нищожество иска гардероби да ми прави. Няма да го дам. Няма да го дадеш, а? И да знаеш, или тръгваме с ореха, или оставаш тук. Добре, ама ако направиш ракла и за нишата? Ей, този селски вкус не го промени, бе. Ой, Ваня! Хайде, слизай! Здравей, мамо! Хайде, елате. Добър ден, татко. Ти не се тревожи. Утре сутринта ще го цекат. Даже ще мине камион от предприятието да го вземе. Всичко съм уредил. Какъв е този театър? Какви са тия хора? Луди като него. Сигурно много пари струва, майсторе. Това за пари не се прави. Видя ли? Нали ти казах? Картофчета, мама. Айде, дай. Опа. Сега отивам и за зелето. Интелигентно ми се видя, момчета. Той ли? Казал му един ден: абе, синко, той орех е символ на фамилията. Той е като ония бор на Елин Пелиновите гераци. Гераците, казва ми сериозно, той са от Йовков. Сетих се! Сетих се, Чичо Спасе! Сетих се! Какво? Какво е? На пи, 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 пи. Пи, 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 пи. Мирчо, ти изнеси компотите от мазето. Кокошките аз ще ги хвана. Чакай. Що ще чувал? Аква не, ако можеш. А подрежете и малко крилата на тия гадини, не? Маме, а орехи донеси ли? Нима да му вещаш. Малко силенце за къщи. Добре, тук. А, така.
Гладен съм. Сложно нещо е живота. Трябва да работим нещо. Плът ли се, бе, а? Тук е. Кое? Магарето. Откъде знаеш? Знам. Сега ли ще го колиме? Глупости. Той е като човек, бе. Ще го разхождаме по панагирите, по плажовете. Ще правим с него разни фокуси. Това, онова. И ето ти паричките. Ти пари! Пари. Да. Парични знаци. Да. Сега чужденците умирно се возят на магарски харчки. Да! Посока Рилския манастир. Метър и 50 на 50. Това е оракла. Няма да го дам, така да знаят. Що не си лягаш? Ами баща ми? Какво баща ти? Ако се обеси? Ще се обеси. Обеси ли се прадядо ти? Та да остане ореха за нас. На тях за какво име? Живели. Изпели са си песента. Ореха за какво му е на баща ти? Да си стои на сянка, да си пие ракията и да прави баклава. Ох, как обичам баклава! Ще създадем уют. Па да видим. Нашите деца трябва да живеят, така да се каже, в културна обстановка. Няма да блъскат като другите. Ще стане, например, я лекар, я дипломат. Ще ходи в чужбина. Ох, колко си красив, Станимире. Когато говориш умно, удохотворяваш се. Майка ти ще дава. Баща ти ще дава. Целият род ще дава. И моя, и твоя. Ще дава тя. А сега? Това как ще го... Инструменти има. Няма стане. Това е. Няма да стане, ама сме гладни. Усещаш ли на какво мириш? Ще го отрежем. Ето ви брадичките. Дръж. Ето и триончетата. Да. Ето и дървото. Айде. Чакай сега да го премериме. Това от тук. А това от там. Айде, деко ме гледаш. Рижи. Дай. Почвай.
Уважаеми гости, приветствам ви с добре дошли. Всички вие сте чували легендата за това необикновено дърво. От днес, 15 юли 1979 година, с заповед номер 352 на Градския музей, в нашия град Абаджиевия орех се обявява за национален паметник и е под защитата на закона за опазване на старинните исторически ценности. Да ни честит новия паметник. Елате, деца. Пари, бе? Какви пари? Какви пари, бе? Няма ли поне... Нати на тебе пари. Аде марш тука. Аде пък от тука. Как смеете, бе? Това е собственост. Наша собственост! Поздравя си. Пак ще се видим, пак, нали? Хайде всичко хубаво, довиждане! Довиждане! Приятен път! Довиждане! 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 Довиждане!